Сега ще поговорим за едно важно предстоящо събитие за българската култура. Изложбата „Атон в рисунки и фотографии" ще бъде представена на територията на Папския латерански университет в Рим за празника на българската писменост и култура в периода 22-24 май. Повече за творбите, организацията на събитието и честа то да се случи в сърцето на Рим ще разберем от неговите автори, художникът Андрей Янев и фотографът и ректор на НАТФИС Мирослав Дачев. Здравейте, господа. Добре дошли. Направени впечатления, ние с Надя си говорихме, като дойде информацията за това събитие, че всъщност „Атон в рисунки и фотография" е картография на нашите духовни пътувания през годините. Така сте нарекли тази изложба. Струва ми се изключително интересно. 20 години, нали правилно сме разбрали? Правилно. Снимате, ходите, ходите, снимате и това има все пак някакъв веществен резултат. Това са 20 годишни експедиции под ръководителя и ръководството на професор Дачев. И аз съм щастлив, че той ме покани в този екип още в самото начало. И споделяме тези пътувания, преживявания и потапяне дълбоко в това, което стана едва ли наша същност в тези 20 години от тази част на нашия живот, изследователска и творческа работа. Какъв е духа вътре? Какво пресъздават фотографиите и рисунките? Какво усещане ще получим? Да се върнем на самата дума картография, то оттам ще стане ясно за духа. Ние възприемаме Света гора като едно огромно духовно пространство, територия. Всеки опит да се докоснеш до това пространство, да предадеш усещането за това пространство, е един вид карта върху тази територия. Когато в годините се наслагват множество карти, пътувания, изложби, монографии, беседи, лекции и така нататък, това вече прави една огромна картография. От тази гледна точка, Света гора за нас не е географско понятие. Тя е именно много по-особено нещо, територия на духа, и всеки един опит да представим нещо от тази територия е начин да накараме хората да разберат нашето усещане за тази територия. А как се случи така, че изложбата ще се състои в сърцето на Рим? Член на нашия екип беше на лична аудиенция при папа Франциск и на тази аудиенция присъства и митрополит Анцорий и отец Иван, който е също в Рим и присъства на тази аудиенция, и тогава бяха представени на негово високо свещенство няколко от трудовете на професор Дачев и работа на нашия център за семитични културни изследвания. И тогава било отправено благословение за нашата работа и след това дойде тази покана да представим изложбата на територията на Латеранския университет, Папския Латеранския университет, който е територия на Ватикана, с сътрудничеството вече и на митрополит Антоний и отец Иван Иванов. И това е една много тежка работа, която трябваше да бъде свършена. И за наша радост вече експозицията пътува натам и ще бъде подредена от нас на 21-и, открита на 22-и под патронажа на президента на Република България, и той лично ще открие изложбата, защото това се случи от такъв мащаб за първи път. Ще това направим... изключително събитие, огромна чест. И голяма чест за нас да бъдем включени в празниците на българската писменост и култура на територията на Рим. И както професор Дачев си говорихме, каза, всички пътища водят към Рим, и нашата изложба, след като обиколи България и беше показана на много места и винаги беше откривана на знакови дати за нашите православни празници, и сега отново е на знаков празник за България. На тези така пътувания, които са съчетани, разбира се, и с големия творчески, пък и изследователски импулс на Света гора, казвате, че зад силуетите на Светата обител всъщност следите и сюжетите, каквито са сюжетите на монасите, които ги обитават, разбира се, защото, казвате, там тече друго време. Едното е светското, другото е литургичното време. Не сме казали светското. Едното, аз го казвам. Да, едното е литургичното, другото е ежедневието.
Ежедневието е онази малко по-невидима същност от техния живот, която може да се усети само при пряк досег с тях, защото останалата ние я приемаме като най-видимата, макар че тя е най-ритуализираната част, тази, която е вътре в храма. Но отвъд те работят със своите отрудени ръце, те вършат хиляди неща. От подготовка на храна до всякакъв вид занимание с градината, с определени видове услуги, които извършват в различните манастири. Има ателиета, има всякакви неща, които човек би могъл да види и тук. Ние се опитвахме да видим как едно чисто човешко изражение има два живота. Единият в литургичното време, по време на самата служба или по време на лития, а другото отвъд това. Тогава, когато те се трудят, тогава, когато са в библиотеката, тогава, когато разговарят с поклонници, променят се. Искахме да видим тези различни състояния, което си е една чисто жанрова ситуация. Освен това, вие се потапяте в тази и след това ви се налага да се върнете и към светското. Как се случва този преход? Плавен ли? Колко време отнема и въобще какви са последиците? Аз не мога да обясня, нека Андрей опита, защото това е свърх лично, до някъде мистично и спокойно мога да кажа нещо, което няма да е вярно. Много е трудно за обяснение, но Андрей? Споделям абсолютно същото, което и Миро казва. Защо? Защото ти като се върнеш, много ти си иска да продължи, то не продължава, искаш да го пренесеш, то няма как да бъде пренесено, освен ако не бъде запечатено или с помощта на фотоапарата, или с помощта на рисунката, която е най-експресивното действие там. Но държа да отбележа, че всяко едно наше събитие е с благословие. То не се случва само защото ние искаме да го направим. Даже и сега пътувахме до там, за да получим благословие за изложбата в Рим от игумена на манастира Ксенофонт, с чиято благословие беше издаден и този албум Атон в рисунки и фотографии, една от благословите, които бяхме получили. И той каза нещо, което е много важно, освен че получихме благословията от него. На въпрос, който Миро му зададе, имаме ли благословията? Той каза, вие имате задължението да го направите. Защото това да се пренесе нашия живот там и да бъде усетен, вие вършите с открито сърце и аз ви благославям да го свършите. Така че това е абсолютно осъзнато действие, което правим, а не решение на емоционално само ниво. Благодарим. Изложбата Атон в рисунки и фотография се опитва не просто да запознае със Света гора Атон, а да подготви зрителя за лично и духовно общуване с нейните необятни и съкровени пространства. Благодарим ви от сърце и желаем на добър час на изложбата.